Здравейте! С още от деня вижте кои са гостите ни днес. След оставката на кабинета и преди консултациите при президента, власт или опозиция, в студиото депутатът от ГЕРБ Димитър Главчев. И още политически действия и тактически ходове, каква е целта и кой ще я достигне. Анализ на политическите анализатори професор Антоанета Христова и Росен Карадимов. Депутатът от ГЕРБ Димитър Главчев вече е в нашото студио. Здравейте и добре дошъл. Буквално идвате от пленарната Здравейте. Зала. Добре заварил, да. Преди минути свършихме със заседанието. Нашите зрители имаха възможност да проследят цялото заседание през целия ден. Бурни страсти, много препирни. И едно решение. Премиерът Борисов да се яви в пленарната зала на 21 април. Това е в сряда, следващото пленарно заседание. Вие категорично бяхте против. Оставате усещането, господин Главчев, че някак си пазите премиера от това да застане пред народните представители. Защо? В случая няма за какво да го пазим. Това всъщност цялото това решение беше вкарано абсолютно в разрез с разпоредбите на правилника за организация дейността на Народното събрание, че ако се замислиме дори и за Конституцията. Първо беше гласувана оставка на правителството, което според видни конституционалисти, с които ние сме се съветвали, казва, че няма нужда от гласуване на такава оставка. Тя е факт. Подадена е вчера оставката. И ние попитахме. Добре, теоретично приемаме, че не бъде прията оставката. Какво става? Остава това правителство ли? Разбирате ли какви абсурдни процедури имаше днес? Така че от какво да го пазим? От какво да го пазим точно премиера Борисов? Нищо подобно няма. Искането... Хората според мен, чухте и бизнеса преди мене какви искания има. Искат да се чуе какъв е планът за възстановяване и развитие. И искат неговото незабавно внасяне. Той вчера е внесен планът. Внасяне не в парламента, внасяне в Европейската комисия. А в Европейската комисия там имаме, това е настояването там на имаме срок до 30 април. Ще го спазите ли този срок? Защото вице-премьера каза, аз няма да го внеса този план сега, ще го внесе следващото правителство. Той беше скоро внесен няма да вчера в парламента планът и да ви кажа като штрихи от това, което се случваше в парламента, че всички хора искат да разберат този план как ще действа и да се внесе възможно най-бързо, защото последиците от това, ако се закъснее с плана, ще бъдат с месеци закъснение на всички тези средства, които са предвидени. Добре, за България. Добре, вие казвате, бързо трябва да се внася. Защо не го внесе правителството на Бойко Борисов? Не в Народното събрание, в Европейската комисия, Европейската господин Главчев. Европейската комисия е до 30 април. Срока внесен е в Народното събрание за обсъждане. Колегите, които преди не бяха в парламента, едни от тях казваха, въобще искаме да се промени този план, да се промени. Не го приемат. Други пък сега се разбързаха, искат да го видят какъв е този план. Така или иначе спазват се сроковете. Вице-премьерът Томислав в оставка, Томислав Дончев, днес беше в Народното събрание и искаше да представи плана. Вие чухте ли такова нещо? Не му даде думата председателстващата на заседанието Татяна Дончева. Не даде думата на вице-премьерът Томислав Дончев, за да представи плана, който всички очакват. Но пък тя искаше да даде думата на финансовия министър Кирил Ананиев, но той не застана пред народните представители, за да обясни какво е състоянието на хазната в момента. Вижте, понякога има проблем с вашия микрофон. Само колега ще влезе, за да го оправи. И само да кажа на зрителите, че те в прякото ни предаване наистина видяха как финансовия министър стои до трибуната и вашите депутати му дадоха сигнали да не застане на трибуната. Обяснете, никой не е подавал такива сигнали. Тоест, с вашето несъгласие той да бъде изслушан. Нищо подобно. Ако останало такова впечатление, няма нищо подобно, категорично ви казвам. Имаше просто процедура, при която ние искахме да кажем да се изслуша вице-премьера Томислав Дончев, който да представи плана. Само, че останалите На него му отнеха думата. Избирателно не се... Значи има правила, по които трябва да се действа. Нали сме правова държава в крайна сметка? Има правила, по които се действа, когато има процедури. Впрочем, това решение за задължително явяване на премиера в оставка Бойко Борисов беше вкарано отново в разрив с всички правила. Аз разбирам бързината, с която искат да променят държавата новодошлите депутати, които образуват мнозинство в момента срещу победителя в изборите.
до някъде тяхната припряност е разбрана. Гледахме колко време бяха по площадите миналата година. Може би вече нямат и търпение. Само, че нека да спазваме законите. Това е моят призив. Иначе промяната ще отиде към лошо, не към добро. Казвате да се спазват законите. На 21-ви в сряда премиера по решение на Народното събрание трябва да се яви в пленарната зала и да разясни как е съставен плана за възстановяване и устойчивост. Ще го направи ли той? Аз не знам. Премиерът е в отпуск. Не знам дали той ще го направи. Но човека, който най-добре може да представи този план, е вицепремиерът Томислав Дончев. Не знам какво е това упорство да не излезе човек, който най-добре може да обясни какъв е планът, тъй като той го е правил с неговите експерти. Какво е това упорство, каква е тая вманиаченост да идва премиера Бойко Борисов, не я разбирам. Аз честно ви казвам, не става въпрос и за пазене, но не трябва ли човека, който е най-добре запознат с това, което ще представя, той да го направи? Вие се хващате наистина за плана, защото това е записано в решението на Народното събрание. Само, очакват всички този план. Само, че искането за изслушване на премиера Бойко Борисов може би крие зад себе си и други очаквания. Да застане премиера пред народните представители. Имаше много недоволство от опозиционните партии в предишния парламент, че премиерът не уважава Народното събрание и не се явява на парламентарен контрол при важни теми за българите. Значи аз 7 месеца бях в началото на парламента председател. Трябва да ви кажа, че тогава не беше постъпил нито един въпрос, който да е към премиера Бойко Борисов. И те отново говориха същото, че той не се явява в Народното събрание. Той има ред, по който трябва да се яви да зададат въпрос, който е предназначен конкретно към него, а не към политики, които отговарят за тези политики и други министри. И мисля си, че един-два пъти даже се явяваше и точно на такива въпроси отговаряше, които си бяха конкретно зададени към него. Тук става въпрос и за недобре, в смисъл недобре зададени, неиздържани юридически. В такъв смисъл недобре зададени въпроси, не касаещи точно неговата дейност. И аз наистина не мога да разбера каква е тази вманиаченост да го викат премиера Бойко Борисов в оставка. Усмихвате се, господин Главчев, но усетихте ли се днес в опозиция с невъзможност да предлагате теми, водещи теми за разглеждане в Народното събрание. Блокирани от оформеното антигерб мнозинство. Ние още вчера се усетихме, че сме в опозиция от тези, които искаха промяна и не искаха никакво взаимодействие с партии от статуквото. Освен нас, срещу нас, гласуваха всички партии от искащи промяна, плюс ДПС и БСП. Това трябва да го знаят зрителите. Говоря за гласуването за председател на Народното събрание. Ние имахме своето предложение. Дългогодишна парламентарна практика е победилата партия на избори да получава поста на председател на Народното. Очевидно парламентарните практики сега ще... Очевидно няма да има никакви парламентарни практики. Може би с бутуша... Напротив, ще бъдат създавани сигурно нови, господин Главчев. С бутуша бъде газа на Конституцията и правилника за организация дейността на Народното събрание. Беше създадена една комисия за ревизия на управлението на кабинетите на Бойко Борисов в продължение на 10 години. Ако не се лъжа и не знае точно как е името на комисията по правата, ма ако греша, тя е оглавявана... Не за ревизия вече, тъй като така тя го биха написали за ревизия, сигурно изхождайки от ревизор на Google, но там знаете какъв е сюжета. Въпросът е, че вече наименованието на комисията е сменено, става въпрос за проверка. Ако си спомняте, 2009 година в началото на месец септември имаше подобна комисия, която ние създадахме. На тази комисия беше председател Стоян Мавродиев. И след около 7-8 месеца, края на април, тя излезе с доклад. 7-8 месеца, забележете, една година беше срока, за който трябваше да се проверяват. Имаха написани 100 писма до институции. И имаха 3500 документа, времето които трябваше е кратко, да разгледат. Времето е кратко, за да си припомняме толкова нещо, назад и да сме толкова подробни в това. Спомняте ли си нещо дали произтече от тази комисия?
Така или иначе, сега имате ли притеснение, че тази комисия може да стигне до решения, които не са взети правомерно? Чуха се днеска и коментари за това, че е изхарчен държавния резерв, не много целесъобразно. Също ще има проверки на това харчене на средства. Никакъв проблем нямаме с проверките. Винаги сме били за прозрачност. Подкрепихме абсолютно всички предложения, които бяха направени в зала от останалите партии, вече не казвам от опозицията, от управлението. Подкрепихме всички техни предложения, но много странно, когато се предложи от колегата Румен Христов, председателя на СДС, да бъде 10 години срока, защото в оригиналното предложение беше залегнало 4 годишен период. Само една скопа връщам ви към онази комисия, която беше за една година и работи 8 месеца. Тази с 4 години стана на 10 години да работи. Представете си колко време ще продължи това, колко време ще отнеме на парламента. Срещу това предложение да не се върнем 10 години назад. Тоест, това включва и управленията на правителството дълго... Борисов 1 и 2. Очевидно дълго ще работи тази комисия. Не, много е важно това, което ще само една минута. Та срещу това предложение гласуваха партиите Изправи се мутри вън, Има такъв народ и Демократична България. Те не искаха да се връщат 10 години назад, тъй като има управления, в които са се включвали тогава Синята коалиция, мисля. Беше Христо Иванов, беше министър. Не виждам от какво се притесняват и гласуваха срещу това предложение. Слава Богу, то се прие. Формиране на мнозинствата, за които говорихме в нашия разговор, ще доведе до това, че ако се стигне до гласуване на мандат на правителство с мандата на Има такъв народ, вие няма да сте нужни, ако трябва да се гласува това правителство. Ние сега не сме нужни. Имат даже конституционно мнозинство, имат останалите партии. Вчера решенията бяха взети с над 165 гласа. Конституционното мнозинство е 160, т.е. имат пълната възможност да променят действащата конституция. Интересно защо обаче тихо мълком или вече по-ясно става въпрос, че има такъв народ, се отказват от въпросите си за референдума. Един от тях е за мажоритарен вот. Вие реверанс ли към Има такъв народ искахте да направите? Или просто да им кажете, ние можем да ви бъдем партньори, като внесахте реверанс? Мажоритарния вот? Това ще бъде за четвърти път. Внасяме резултатите от референдума като законопроекти в две предишни народни събрания. Три пъти сме ги внасяли и сега ще го внесеме още веднъж. А който казва, че няма мнозинство, ние Има такъв народ, имаме 127 гласа, мисля. И така, че последно, има възможност за мажоритарен вот, ако са се отказали да кажат. При положение, че 2019 година, юли месец, господин Станислав Трифонов каза, че ще влезе в политиката, за да реализира въпросите си от референдума. По-спокоен парламент, каза той във Фейсбук, че иска да има и по-спокойни условия, при които да работи. Не го цитирам точно. Извинявайте. Неспокоен ли ви изгледа? По-спокойни времена, в които не толкова кризисни. Извинявайте, не го цитирам съвсем точно. Това е относително понятие. За всеки човек, кой е спокойно и неспокойно, е въпрос на психическо възприятие. Много ми се иска само да коментирате разформироването на националния щаб за справяне с коронакризата. Обвиниха ви БСП. Майя Манолова каза, че от мащабата на българите, че този щаб е изпълнявал поръчки, казват от Има такъв народ. Много критики за щаба, но и ненавременно разформироване. Откъде са казали от Има такъв народ, че изпълнява поръчки? Ми те казваха, че няма вирус от Има такъв народ. Кажете за разформироването. Време ли беше? Не бъркате ли с това, че разформировате щаба? Образуването, съставянето на щаба става с акт на правителството и той е помощен орган на Министерски съвет. Разформироването по същия начин, цялата отговорност за това, което се случва по закона за здравето, се носи от Министерство на здравеопазването. Имаше много критики към този щаб. През годините. Казваха, че е некомпетентен. Ето казвате, че е имало отклоняване на средства или поръчки. Извинявайте, ама не. Да, и вие не ме разбрахте. Не можем да цитираме точно. Днеска е много дълъг ден, много уморителен. Но сега е най-подходящото е да съставят бързо правителство тези след нас и да направят нов щаб, който ще бъде компетентен. Както добре избраха, примерно, председател на здравната комисия доктор Симидчиев, прекрасен специалист. Но малко остана една горчевина, че не бе прието нашето предложение на член-кореспондент Григор Горчев, който е учен, мисля, на много сериозно ниво и лекар. Добре, благодаря ви за този анализ в нашото студио. Димитър Главчев, ето как продължаваме.
И още – политически действия и тактически ходове. Каква е целта и кой ще я достигне? Анализ на политическите анализатори професор Антоанета Христова и Росен Карадимов. Отдавна в българския парламент не са бушували толкова страсти и не са се сипали толкова обвинения. Така започваме анализа с Антоанета Христова и Росен Карадимов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. В нашето предаване. Как ви изглежда политическият терен на 45-я парламент, който взе решение да изслушва премиер в оставка на 21 април? Сега как ми изглежда? Не ми изглежда добре. Цялата картина от вчера насам, която виждаме, тъжна картина. Защото като психолог мога да кажа, че наблюдавам поведения, които по принцип са проблемни. Защо? Тогава, когато имаш фиксация върху определена тема, а очевидно, че революционните партии, които влязаха в момента в парламента, имат силна фиксация върху личността на Бойко Борисов, постоянно гледат назад. Гледането назад е задължителен момент от поемането на управлението, защото той изисква така нареченият одит и всеки ръководител на една организация знае, че когато е нов, прави този одит, прави този преглед на това какво е направил предишния. Но това е много малка част от ангажимента на този, който гледа напред. По-голямата част е как да си построи политиките, как да направи групи, как да постигне целите си и да мотивира хората да работят за постигането им. Аз до този момент виждам за два дни, вчера и днеска, хора, които са фиксирани до това да видят Бойко Борисов отново в парламента, да излеят своята емоция върху него, защото те дълго време изливаха тази емоция по време на предизборната кампания. И нито една, как да кажа, смислена дума за това какво следва и какво ни чака. Аз почти ви се подписвам, че няма политолог или пък анализатор, който да може да каже 100% дали ще имаме правителство. Което означава, че какво казвате вие? Днеска до утре е просто да положение. И вие ли ще се подпишете драматично под такъв коментар? Има един безспорен факт, че от много години насам това е най-представителният парламент. Ако се замислите, всъщност в него са представени част от българското общество на сигурно 80-90%. Това не се е случвало. Второ, има много сериозен ентусиазъм, който е продължение на протестите. И е напълно естествено в първите дни на парламента да бъдем свидетели точно на такъв тип парламент. И между прочим, това ужасно много прилича на Великото народно събрание. Много ни напомни днес. Да, много прилича на Великото народно събрание. В интерес на истината, независимо от всички упреци, които може да има по отношение на стил, начин, този ентусиазъм и ако щете тази неопитност, в нас е известна романтика и връща представата за парламентаризъм. Корена на парламент идва от парла от корена и говоря. Значи там трябва да се говори. Колкото повече се говори, толкова по-добре. България беше застинала в мълчание 10 години. Имаше една единствена опозиция, чийто глас къде се чуваше, къде не се чуваше. Затова този ентусиазъм сега е напълно нормален и естествен. Но ако говорим за политическите процеси, вижте, вчера и особено днеска станаха ясни няколко неща. Заявлението на Има такъв народ, че иска да ремонтира изборния кодекс в частта му относно българите в чужбина и начина на гласуване, и че ще се въведе мажоритарна система, както преди малко казахте, в един спокоен парламент, това означава, че в много голяма степен на вероятност правителство няма да има. Има такъв народ, се готви за нови парламентарни избори. Разчита, че ще увеличи подкрепата си на тези парламентарни избори. Вече като управляваща или първа партия да въведе спокойно мажоритарния елемент. Имайте предвид, че когато една управляваща партия въвежда мажоритарния елемент, тя получава много големи бонуси и предимства, тъй като успява да постигне основното, именно да районира съответните избирателни райони по подходящ начин. Така че ние всъщност имаме много ясна представа вече от днеска на къде се върви. Парлата е нещо много хубаво, само че зависи от това как я правиш. Тогава, когато доминират обидите и тогава, когато доминира демонстрацията на агресивно поведение, това не е нормален политически дебат в 21 век. Асоциацията с началото на прехода у нас е твърде тъжна. Това е било 1990-та и
нататъка. Колко години са минали от тогава, за да се опитваме да връщаме символите към тогавашния период. И това, между другото, ако е така, препотвърждава моята теза, че ние се намираме в дълбоко състояние на преход. Защото хората в момента силно атакуват разпределението на финансовите ресурси и на публичните средства на първо място, т.е. те не го приемат за справедливо и те не възприемат нито институциите, нито даже може би и парламента като свое представителство. Аз имам категорично обратната теза, че това е непредставителен парламент от гледна точка на процента хора, които са гласували. Може би това е най-непредставителният кабинет, парламент, защото там има по-малък процент, отколкото сме имали максимално участвали през този период по време на парламентарните избори. А това, което става, е изключителен урок обаче за нас. Проблема ми, защо за мен е малко патологично. Тъй като популистските партии са стара практика в Европа. Те минаха и заминаха. Заминаха през Гърция, през Италия, през Испания. Само че популистка партия обаче играе по парламентарните принципи, по демократичните принципи. Излиза, говори, заявява приоритети, опитва се да направи правителство и така нататък. Докато тук ние се чудиме в сферата на мълчанието, отворили сме очите и всичките си сензори, само и само да видим знак за намерение. И да почнем анализаторите да тълкуваме и свръхда. В понеделник започват консултациите, насрочени са вече от президента Румен Радев. Те ще се състоят само в един ден и може би много бързо рулетката на връчването на мандати ще се случи. Ако не се състави правителство от Има такъв народ, виждате ли възможност в един трети мандат да се състави някакво правителство или по-скоро ще се отиде към пресрочен вот? Първо зависи, че ще бъде третия мандат. Това зависи изцяло от президента. Очевидно президента ще съкрати максимално сроковете и ще притисни политическите партии, парламентарно представените партии за съставяне на правителство. Аз вече казах, че според мен Има такъв народ твърдо отиват към нови парламентарни избори и това е заявено желание. Дали ще се направи опит извън тях да се състави правителство в рамките на този парламент, това ще бъде изключително трудно. От друга страна обаче, проучванията показват, че хората не са склонни да отиват на избори в момента. И там ще започне голямото разиграване, кой ще поеме отговорността за това, че няма да има правителство в този период. Може ли да се окаже, че ще бъдат изненадани партиите, които ако отидат на избори, ще получат наказание от страна на избирателите? Ами вижте, част от партиите, които в момента са в парламента, от така наречените партии на протеста, една част няма да влязат в парламента, други няма да имат този резултат, който имат в момента. По темата нови избори, най-вероятно позицията на протестните партии няма да бъде единна. Между другото, в тази конфигурация и не само в тази, според мен е ключова, ще се окаже позицията на БСП. Защото тя е единствено приемливия спойващ елемент, който под някаква форма би могъл да осигури с подкрепата и последно, си кабинет в рамките на това парламент. Мисля си, че БСП е в криза и причината да сме в такава криза е това, че те проявиха слабост на тези парламентарни избори. А относно кой е интересният фактор, спрямо който трябва да гледаме какво се случва и всички решения от тук нататък, това е датирането на кандидат-президентската кампания и президентските избори. Добре, много ви благодаря за този експресен анализ. Дългия парламентарен ден намали разговора ни, но си запазваме правото да ви поканим и следващ път. Така се разделяме. Следващата седмица с вас ще бъда Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.